Работното време на неделния и автомобилния пазар в Димитровград ще бъде от 7 до 14 часа, става ясно от заповед на кмета Иво Димов. Ръководството на предприятието, стопанисващо двете тържища, трябва да извършва дезинфекция поне два пъти дневно. Търговците задължително трябва да бъдат със защитни маски или предпазен шлем, да извършват дезинфекция на обектите си, да поставят дезинфектанти на видни места, както и да следят за струпване на много хора. Допускат се посещения на открито в питейни заведения или такива за бързо хранене при спазване на необходимата дистанция. Масите и столовете трябва да се дезинфекцират след всеки клиент. За посетителите на пазара е препоръчително да носят маска или шлем, да спазват дистанция и да не предизвикват струпвания.